Здравейте! В днешното видео ще говорим за кожата и за това как да намалим токсините в нея. Ако това ви е интересно, гледайте! Започнем с това, че кожата е най-големият орган на нашето тяло и заслужава адекватна грижа. Важен за нашата кожа е не само приемът на вода, храна, витамини и всичко това, което поемаме през устата, а също така е не по-малко важно това с какво се мажем. Индустрията за красота ни предлага множество варианти, в които можем да прикрием възрастта си, недостатъците на кожата си, акнето и белези и така нататък. Но на каква цена? Това е малко в сянка. Маркетингът, козметичната индустрия ни рисува прекрасни обещания, невероятно красиви картини, в които ние сме млади, красиви, без акне, изглеждащи прекрасно, фантастично, щастливо и така нататък. Тук ви предлагам хранителни продукти, които да спомогнат за прекрасното изглеждане на вашата кожа. И сега идва най-важната част от това видео и по-конкретно с какво да се храним, за да бъдем красиви отвътре навън. Зехтинът благоприятства кожата както отвън, така и отвътре. С зехтин са известни много маски за третиране на ногтите, косата, кожата и така нататък. В същото време зехтинът е изключително полезен, приемайки го. Краставицата е един прекрасен дезинтоксикиращ продукт, особено неговите кори. Разбира се, не тези, които са пълни с пестициди, които купуваме в магазина. Можете да си го позволите, избирайте органични краставици или най-добре, ако има някой, който да ви дава от градината си, от село. Репички. Ряпата е една от храните, които подмладяват. Тя съдържа сяра, силиция и витамин С и е от изключително важно значение за сформирането на съединителната тъкан. Конопеното семе е една от храните изключително богати на протеини, съдържа всичките 9 аминокиселини и в състава си имат омега-3 и 6 масни киселини. Алоe вера. За заздравяване, подмладяване, можете да се мажете директно, можете да пиете сок от алоe вера. Също така можете да го ядете като сладко. Кокосовото масло с богато съдържание на антиоксиданти, контролира нивото на кръвната захар, подпомага подмладяването на кожата, подпомага щитовидната жлеза, може да се консумира в ястия, да се сготви, можете да се намажете директно върху кожата. Авокадото съдържа полезни мазнини за подхранване на кожата и тялото, изключително много витамини, минерали, фолиева киселина, калий, витамин B6, магнезий. Авокадото е богато на бета-каротин, лутеин и така нататък. Няма смисъл да ги изрежем всичките. И семки, най-добрият начин да се ядат семки или всякакви ядки е да са сурови, естествено, за да се запазят всичките им полезни вещества. Тиквените семки са източник на витамини от групата В. Тиквените семки съдържат много минерали, мазнини, нутриенти. Куркумата има възстановяващо, противовъзпалително действие, антиоксиданти, антиракови, антимикробни характеристики. Има свойството да пречиства кръвта, което е идеално за нашата кожа. Това беше за днес. Надявам се да сте харесали това видео. Ако е така, моля ви се, харесайте го, абонирайте се за още такива и ви очаквам в коментарите. Споделете го с приятели. Чао!